Но, китарите ми... Най-големият танцор! Забележи. Здрасти! Това е моята учителка. Много е сладка. 18 годишна. Как ти намериха точно твой размер? Дребничка. Освен ако нямаме... Много ми харесва, че кърши газенци. Много добре. Аз обичам танците, но е сложничко. Те е много тънки и много трудно. Аз тръгвам да направя едно завъртане, аз правя две, не мога да спра. Ще си бъда с маратонки. Боже, искам го. Ой, моя. Раз, два. Ти ще наблягаш повече на газенце, аз повече на циценце. Леле, това се казва мъж. Пак ме разхвърля. Ой, стреса ме. Ние много синхронно работим с нея, много не се получават неща. Вие страхайте от двамата. Ние ще докажем, че и хората, които си хапват баничка, могат да танцуват. Важно е желанието. И стройните миньони също. На здраве, госпожо Робева. На здраве. Дами и господа, за вас мамбо ще танцуват Марта Вачкова и Жоро Мамалев. Големи, елате тук. Емоционални зрители поднасят цвета. Заповядайте. Жоре, заповядай това нещо. Виж какво да правиш. Да. А ти? Ела вземи си микрофона. Големи сте, страхотно и жестоко, целите сме настръхнали, обаче нека да чуем все пак. Журито какво ще каже за вас сте такива трогателни танци? Галена, заповядай. Аз последните 20 години съм виждала толкова много танци, мислех, че съм виждала почти всичко. Но това, което видяхме от вас двамата, е запазена марка на Dancing Stars в България. Никой не може да го повтори, никъде в света. Колкото и да се старае. Беше много добре, смело, храбро, даже синхронно на повечето места и много ритмично. Ние сме като Белоусов и Протопопова. Зашеметяващи изпълнителите. Хармонична двойка. Най-хармоничната двойка на света. Нека да чуем. Нека да дадем думата на Владо най-после. Ето, слушай сега. Аз ще префразирам малко Антон Радичев. Пунтико пластико, това е Жорето Ластико. А пък Мартина е страхотна бамбина. Родите новина, поезия. Поезия от журите. Госпожа Робева, заповядайте.
Марта, след този танц ти ме обезоръжи тотално. Никога няма да сложа на кантара нито една гимнастичка. Браво! Това беше супер! Че пред таланта килограмите не въжат. На спорта му потръгна така. Не, поне в танците. Може би в спорта не, но в танците. Искам да ви кажа, че имам идея. Искам аз и Жорето да основем една школа за танци. Галена, Владо, помагайте. Нешки, ти също. За хора с наднормени килограми. Искам всички по-пълни хора да танцуват! Понеже каза наднормени килограми, искам да ти питам нещо. Мене ме беше страх да не настъпиш случайно Жорето и да стане малък. Не може да се случи това. Малък. Виж какво, аз съм строен миньон. Ти също! Да живеят стройните миньони, здравейте стройни миньони пред телевизорите. Успех! Напред! Дами и господа, убедихте се, че това колко си голям зависи само от това, колко големи са танцовалните ти умения. При господин Георги Мамалев и при господа Марта Вачкова те бяха огромни. Несравними.